on fire. И здравейте, удаци, аз съм BG Pro Gamers и днес ще снимам да Байден Кофай за Крибърт. Мисля да правя поредица. И да почваме. Ще играем с Айзък. Така. Оп, тук има врата. Какъвто айтъм. И там айтъм, сега да. Кой това е? Да фак, аз светя като кружка. Те някакви будли мудли. Ще не бъде. Вой, изиха ми кръв, човек. Цяло не съм много добър на тази игра, така че мога да умра. Не знам. Да знам, човек. Някакви луди. Бе, ако беше ме оцелил. What the? Не. Аре бе, той ме ги оцеля. Гледай, те ме оцелват. Аз съм много шот на тая. Но като цяло аз играя за така за кеп. Не знам дали микрофона е напълно добре. Така че може да напишете в коментарите как се чува ми такива почти. Да. Останаха две. Така, още едно. И той беше убит. Така. Те тук скачат, мачат. Вой. Аре умрел. What the fuck? Ве, ако умра така направо. Така бомби. Ще работича. Това мисля да го щупа да му взема сърцата. Така, на две сърца и някакво половина. Добре. Тук има врата. Стига бе! Какви са тея? Някакви мухи. Се движат компактно. Оп, убий ги. Найдем ми бомба. Тук. Оп, някакво хапче. Какво е това хапче? What the? Имам две сини сърца. Не знам. Ето го е първия бос. Това е. Плюй мухи. Бах ти удя. Скоро може да има ново интро. Не знам. Не мога да убия, човек. Колко кръв има още. Каква физиономия има? Мале, ако имах една бомба. Вай. Не. Добре, защо едните мухи са по-големи, а другите по-малки? Добре, аз съм го убил. Останах с 3 сърца и половина. Имам още едно синьо и вид съм с пълни 4 сърца и 3 сини. Това е много добре. Отиваме нататък. Така.
Защо ме риташ така, бе, гей? Така. Какво има? Давай. Убил го и ми даде ключ. Паец, човек. Вей, спамват някакви гадни работи, човек. Това тук се дикат сперма, Защо? Вей, какви са тия, човек? Не знам какво ще стреля, паяк. Оп. В интерес на истината тази игра е много добра. Интересна. И така. Аре бе. Така. Стана само ти. Да. Сърце или не трябва. Тук. Тук има две врати. Влизаме в тази. Връщаме се в началото, откъдето ни пусна. Може да се падне някакъв айтем от тук. Мисля, не. Аре бе. Там не съм ходил. Вей. Бучета. Един е убит. Вой, на коса. Аре бе. Вой. Баси троност. Какво е това? Това не го знам какво е, но ще го използвам като стигна до боса. Ето си по-голям на човек. Сте работа. Бах ти дебеля. Колко топчета трябва да ти вкарам? В смисъл, някакви сълзи може. Кое е лайна? Пускал се изстрелва. Вей, вземи животи, човек. Половин. Изпал на две лайна. Малки. Ладда! Тебе що не те видях, бе? Умри, бе. Оп. И ето го буса. Боса. Не буса, боса. Що скачаш така, бе? What the? Не! Аре, бе. Вей, каква физиономия направи? Не.
Охо. Аре бе, умри. Yes. Какво е това? Глупости някакви. Лъжица. За какво ми? Добре, станах много грозен, нацепен някакъв. Вай, те ма целят с война. What the fuck? Подсмърчам, защото съм болен. Сърце. Вай! Не. Вай! Какви сте, бе? Един умря. Вай! Точно го не. Стана само един, който ще умре. Тъпчи. Тук не съм кой голяма ста. Паяци ли пак, бе? Пак и то ще злобен някакъв. И няма ми бомби. Вей! Аз тук ще умра, човек. Тук ме е края. Оле! Заминаха ми сините сърца. Не. За малко. Така, останаха един среден и един малък паяк. Вей, спална два малки. Така, идваме насам. Пак какво е? Да, сложи ми панделка. И какво ми помага тази панделка? Вместо да даде нещо якото панделка. Тъпа работа. Що не се движи, бе? Има камък. Смятай. Много съм тъп. Оле, не. Какви сте? Въй! Бах ти грозното, човек. Въй! Какви сте вие, бе? Станах на 3 сърца, човек. Стига глупости. Ето. Не. Опа. Стана само един. Така. Какъвто ключ. Какъв ключ. Въй! Какви сте вие, бе? Те май нищо не ми правят. Не да там, бе. Опа! Като ги уби, хвърлят червени точки. Може да правя поредица на какво, но това ще го уточня малко по-нататък. Опа!
Не го никой. Пак ли ти бе, лайноган? Не мога го оцеля, човек. Те сгадните лайна. Някакъв чек. Ту 2 сърца и половина. Пак бива. Аре, умри, бе! Ай, и на тебе си дойде края. Така бомба, добре. Какво? Първият път минах през нея и можах да я взема. Втория тогава. Вай, какъв си ти, бе? Някакъв черви. Ти сгадните, човек. Сложих му бомба в устата. Добре, ако имах бомби. Бах ти гадни черви. Вай, от газа му излезнат малки червичета. Или те какви са, да ги знам. Косъм. Аре, бе! Ха-ха-ха. Шматка, шматка. Ако имах бомби, щеш да го убия много лесно. Аре, умри, бе! Ето. Той ще ги убива. Спалва ги и ги убива. Тапана. Аха. Yes. Убих го. Какво е това? Що опирам пак сега? Бе, много тъпи айтъми ми дава човек. От остатък. Оле, няма хартия. Боже. Тръгваме на ляво. Вей! What the... как да ги убият тия седят на едно място и нищо не правят? Камени някакви. Аре, бе, идиот. Гледай го става, човек, ти уци. И никой за сега не съм оцелил, човек. Бе, ако умра тук направо спрям клипа, откачам. Не. О, добре. На половин сърце съм, човек. Само не. Стига глупости. Да, и това как са да го избегна? Те няма стигна до мен. Бах ти кеф. Не. Вай, не. Бягай, не. Фак, не. Оле. О, добре. Не. Стига, бе. Ще направим още една чмисъца. Така, в първата стая имаше ключ. Тук половин сърце, което не ми трябва. Тук... Оп. Вратата. Пак също, човек. Стига. Много тъп. Светя като кружка.
Опа, тук мисля, че е така ще направим сега. Так, дай една бомба. Къде е бомбата, бе? Не, ако намеря друга бомба, ще събра. О, бомба! Бягай. ESV. Па. Какви са тия са пак? Тъпете на човек. Гледай, картата ми се махна. Оле. И аз как да игра така сега? Без карта. Оф. Оп. Човек. Така, и никакъв айтъм. Бах тъп. Този е лесен. Вай това как изтерясва. Вай. Вай. Ай да. И пък как маха с ръце с крака, ското бе. Кой грозно. Има два зъба. Аре бе. За малко ще се набра в него да ми вземе животче. Опо, хубави го за. Шпата маска. Ех, и аз съм анонимен. Падам. Станах малък. По-малък, май. Да. Някакви луди айтеми сега пък. Не знам кога да игра. Продължаваме напред. Подаръка му е лайно. Да. Ако се пада нищо да се пада, защото се дразна в момента. Нищо. Нямам карта, човек, и не видях къде е на златната врата, дед ми дава някакъв айтъм.
Те даже и топчета не му стига до мене. Смятай. Оп, умря. Така, какво е това? Охо, парички. Парички за всички. Аз се наврях в тях. Това умре, бе, човек. Вай, каква е тази стая, човек? Вай, това как гръмна. Вай, гладен съм. Тука сега ще умра, човек. Ако умра, се натваря стабилно. Това е тази гъба, е. Вай, аз станах голям, е. И големи топки изстрелвам. Те да не вземеш да гръмнеш, че ще убя. О, напълниха ми се сърцата, човек. Вие не мога оцеля. Гръмна. Как? Не. Картата отново ми се показа. Тук не съм ходил. Пак ли тия, бе? Да, показвам се. Оп. Едното умря. Другото умря, остана някакво без глава. И то умря. Така, тръгваме насам. Са тия, бе? Истиви, бе. Какво е това? Вой! Еле! Гле, големи топки. Един ключ. Аре, бе. Какво е това? Фак. Вой, какъв станах! И после айтами са били тъпи. Айтамите ми са били тъпи. Така. Тук не съм ходил. На два удара си ме веке нещо. Так. Опа. Так. Так. Аре, бе.
Я? В. Добре, къде е то бос? Аре, умри. Така. Бос е бил долу в дясно. Аз го търся насам. Въобще не съм погледнал. Така че сега отиваме направо там. Надявам се да е бос. Да. Тук какъв сте? Вой! Не. Ти какво още не изстрелваш? Не спалваш ли нещо? Тоже не е много лесен. Мисля, като спамва оня синия огън. Ето го. Не. Така, добре. Умря ли бе? Какво е това? Не знам. Я чак. Добре съм. Преминаваме напред. Втората игра тръгне по-хубаво. Тук има някакъв чичко. Ише, какво правише? Бах ти удя. Още малко. Так, готов си. Тръгваме насам. Бам. Той пък. Умри бе. Така. Не пак ли ви бе? Давай. Вземи си бе. Имам 4 ключа, човек. Много съм прост. Пак ли те се? Ай, миргай бе. Сега пък и този чи модли тук, гледай какво става. Айди. Да. За малко. Какво е това? Охо, 6 бомби, човек, станаха. Дроп. Дроп. Какво има? Какви сте, бе? Тия гръмнаха и трети. И това нещо се пада бос, така ли? Гледай ги. Оле.
И какви лайнарчета станаха? Така. Оп. Тук какво има? Тук ми е боса, човек. Точно при тия, да. Гле. Да. Оп. На едно сърце съм, човек. Опа. 2 сърца. Така. Какъв си ти, е? Вой! То си някакъв мега големия тървестит. Вой, тия бомби са много яки. Аре, молата, човек! Вой! Опа! Yes, бе! Умирай, бе! Не пах ти кефа, човек. Yes, бе! Аре, бе! Какво е това? Спи тук. Станах по-бърз, човек. Сте го. Така, на последното ли сме? Не, на предпоследното. Какво има? Се приби. Така. По-пътен сивотка. Вой, какъв си ти, е? Най умре. Вой, какво е това са? Так. Так. Оп, бомби. Вой. Да, и това нещо трябва да избухва, нали? Майка ти терорист. Там какво ми се влачи тук? Оп, карта някаква. Я да я сложим. Вой, нямам крака! Това е вече. Дропна, бра. И кой мога да лета над това? Охо. Че аз съм много добре така. Много тъп. Вой. Какви сте ви, бе? Какви сте ви, бе? Само не дейте ме убейте, моля ви се. Така, какво е? Какви сте ви, бе? Бързо, беги. Оп, не. Сърца, мърца, къде го са? Така, тръгваме насам. Защо, питам аз, защо? Защо скачате така? Така. Идваме насам. Кой е това? Някаква муха. Тя умря. Не, тук е.
Тя какво прави там ухатен? Гледай, това мозъци ли са? Какво е? Пак ти фамозност. И тези хчи умряха. Така. Въй, то сма дърпа човек. Бати. Въй, какви сте вие, човек? Аз как ги убил са тя? То нищо не им точи. Гледай. Как да ги убия, бе? Аха, разбрах. Да. Защото имам акъл в главата си, трябва да се сетя точно като съм на две сърца. Какво беше това? Бомба! Носа. Те смешници. Еле, те спък. Та муха как помага. Ба, каква ръка за? Какво правим? Някакви ракитка. Въй. Как да отива аз там са? След това... И какъв е боса? Пип. Те са два всъщност. Една бомба. Пляс! Въй, станаха две очи. Те са били три. Въй! Тук вече умирам, човек, някак. Не. Оле! Не, падам. Не. Няма такива простийки, човек. Стига глупости. Ето. Какво е това? Искам сърце. Айде, не. Бягай. Стой сам. Стой. Въй, не, въй. И ми свършиха и бомбите. Свърши играта, човек. Аре, бе. Аз съм ги убил ли? О, yes! Ключове. Трябва ми сърце спешно. Yes! Отиваме на последния левел, човек. Там вече ще е много трудно. Така. Тръгваме нагоре. А ти си? Ти само обикаляш ли? Сериозно. Въй. Стига де? На колко се разделя живот? Так.
Ари бе. Че ме мръзна да ме бия. Оп. Тръгваме на дясно. Тук няма нищо, имаше врата. Сенята. Опа! Не идвам там. И... не, човек! Аре, муха. Ето, заклещиха го. Къде да... браво, муха. Давай, браво. Идвай не само. Мачкай. Давай. Яш. Идвай. Ето, стоп. Дай. Ето с маймун. Давай. Браво, бе. Ай, последния. Яш. Аре, чао. Така, какво е това? Взем ръката. Вай, не човек, стига, точно ли го бих? Че нямаме бомби. Натикаме на пустачи бомба. Не, този път няма да ти вържи толкова. Под камера. Да, видяхме, че умираш, ай. Чао. Money in the bank. Вай, не, какви сте вие, човек? Какви сте вие? Гледай. Така. Ай, докато не са се отворили. Вземи, бе! Така. Идваме насам. Тук тия, това... Да, я знам, че някакви мухи, глупости. Аре, бе! И така, стигнахме до боса. Майката! Вай! Вай, не трябва да умирам, човек. Оп, око. Ой, ръка, око. Тук какви сте глупости, човек. На половин сърце съм, човек. Бързо. Тъпата майка. Ще ме оттрепи, човек. Вай, на половин сърце съм. Ръка, вай. Аре, бе, още малко. Мулата. Isaac Yes! was cornered. Печелих играта. His mother, fueled with the desire to Yes, бе. Yes. Втората игра беше 100 пъти по-добра, отколкото първата, човек. И така, тук пак трябва да почна наново. Опа, някакво става. Някакъв герой нов. Чалендж, маленчко, не ги знам. Нямам друг герой, така че. И това беше всичко от мен. Ако клипът ви хареса, моля дайте лайк и...